аз съм Сашо и това е моя канал. Тук основно ще снимам на Майнкрафт и на една-две други игри, защото в интернет за жал все още не съм намерил начин как да снимам. И понякога може да снимам сам, а пък понякога може да снимам с първия човек сега в разговора, защото в момента говоря, представи се. Аз съм Виктор Здравей. И това е Виктор. И с него може да играем и да започнем с клипа. В началото, не го гледайте това, в началото ще ви разкажа за 1.10 апдейта. Новите блокове, доколкото съм гледал, са... чакайте, че го издървах. Са тези и още... Да, са само тези, мисля, че са. Мисля, че няма други. Прав ли съм? Този Endstone... Чакай малко. Endstone, той го има вече, обърках се. Нали са само Magma блок, Netherworld, Red Nether Brick и Bone блок, нали? Да, ма Bone блока не знам от какво са правил. Бомил ли са правили? Той се закопай. Откъде бе? От под земята? Това е било странно. Къде знаеш? Не знам, защото съм гледал клипове. Така де, той е нещо като фусили, някакви постройки така рандъм. От него може да строиш, може да се прави броня от него. Аз съм построил нещо и там, не го гледайте сега. Ще ви ги покажа. Значи тук мисля, че няма нищо. Кой ти писа, бе? Тук също май няма нищо. Тук няма нищо. Ново... Ако някой писа, я знам. Това е новата полярна мечка. Има ли други мобове? Знам за един хъск, стей. Те май се спалваха с команди, нали? Не, те не се спалват. Има и мумия. То не е мумия, то е хъск. То се пуска иначе в пустинята. Да, не знам, някак си те май се спалваха сами и с команда. Не съм гледал командата. То сигурно е така. Ето го. Крафтинга. Остейте. Ето кой бебето. Убих още един. Тук тези са като дървото. Могат да стоят така. Ето като колона може да си направите. Ето така. Това можете да строите. До сега не съм разглеждал недъра, обаче знам, че такива има. И ето тези. Тук магма блока. След малко ще се пуснем на Survival. Да ви покажа тук. Такова. Всъщност, даже сега ще се пуснем на Survival. Да си вземем една броня. Чакай. Ето така. Сега ще си махна тези. Аз си я сложих бронята заради мечката. Ще ги убия. Къде да се скрия, що съм дърво? Чакай. Ето, той си взема демидж. Ето, обаче като shift като цъкнете shift и не ви взема демидж. Ето, аз съм без броня и не ми взема демидж. Това е страхотен факт. Чакай. Там май има сил. Тъйде. И ето сега ще ги убия. Съвсем без нищо. По-солиден блок сам. Аз съм на Peaceful. Чакайте. Не? Ето, вземам толкова. Сега ще го убия. Не! Бързо слагай!
ви дава риба, обаче не знам защо не ми се пусна. Може да ви пусне всякаква риба, в момента ми пусна обикновена. Чакайте да убием малкото. Чакайте, че се спълнаха тук. Сега няма да ви показвам PvP-то. Умирай, дей. Ще го стая. Чакай малко, може ли по-тихо? Има нов автоджоп. Ето, не цъкам никакъв спейс. Само W. Ето, той се подскача. Автоматично. Моля те по-тихо. Ето, автоджумп. Тези не ги знам. За това знам. Обърната е мишката. Обаче за това не го знам. Това сигурно си го знаете. Така. Това не е от новата версия. Сега ще си пусна Game от 1. Нещо друго сещаш ли се, че забравих? Не, това е всичко. Ако нещо съм забравил, пишете в коментарите. И там ще ви кажа. Така, сега ще ви покажа тези работи. Какво съм строил. Всъщност, в момента това е от една книга. И това са ми всичките неща, които се строят от там. И това за сега съм построил. Първото е тук не съм обзавеждал. Ето го отвънка. Ако се чудите какъв е този чест, там си слагам нещата от постройките. И това е другото. Това е маса. Ето, за кафенци. Тук това е аудитория. По принцип тя не изглежда така. Тези стълбики няма. Тя дойде тук. Обаче понеже съм на флат. И това по принцип е в земята, обаче сега не е в земята. И това затова е така. И затова има стълби. И аз съм ги направил лично тези знамена. Само моя идея е. В смисъл не съм я вземал от никъде. И само да ви кажа, ако е с автоджъмп е по-бързо, а пък ако е без автоджъмп, мисля, че е по-бавно. Ето сега ще ви покажа. Или чакай. Чакай. Да, горе-долу по-бързо е. Тук ето го отвътре. По принцип тези лампи, след малко ще ви обясня за тях. 10, 9, 8. И тук се слизат, тук са местата за сядане. Това е стената. Спечелих! Добре, не е нужно да крещиш. И така. Сега ще ви обясня за тук лампите. Това е за през нощта да светят, а пък иначе ще заваля. Аз съм невидим. Не съм, като съм в лобито и съм невидим. Без полшъл съм. Светят през нощта и ето през деня не светят. По принцип долните лампи светят постоянно, ама тези отгоре светят само през нощта. Тоест концерти могат да се провеждат само през вечерта. Това не го гледайте. Това без да искам го построих. По принцип това трябва да е тук. И сега ще ви покажа. Ето това е отпред. Отпред това. Това е горе-долката арка. Това са стълбите. Тук входа. Тук са етажите вътре.
Ще имам един въпрос към теб. Чакай малко. Това е за климатика. Долу има наистина климатик. Това е отстрани. Тук нищо не съм бутал, не съм слагал прозорци. Добре. Сега ще ви покажа долу. От тук се влиза. Ето това са климатиците всъщност. Те не са нищо. Това са бон блоковете новите. От ето. И така. Тук нищо не съм правил, нито съм светвал, нито нищо. Тук така сега. Чакайте да си пуснем Night Vision. Ето тук стълби. Това е първият етаж. Втория етаж. Изгреших паролата. Третия етаж. Четвъртия етаж. И това е. Чакайте. Ето тук пожарните изходи. Че за... Така. И тук се слиза. Чакайте да си изключвам автоджампа, защото е много досаден понякога. Особено на тези пожарни изходи. Ето така. Има автоджамп. Слизаш. И тук така. И пад. И това е. В останалата част от клипа ще играем с Виктор. С мен. Само да знаеш, съм Холивуд и то е за 1.10 версията. Така ли? Да. Ама, айде да е автопък. Добре, айде там да играем. Защото не ми се сменя сега версията. Регистрирай се, телепортирай. Ще телепортна на сега, чакай малко. Ето ни отново с моя приятел. Здравейте. И сега аз ще копая, нали? Ще копая, нали? Или какво искаш да правя? О, ти си в такос? Ти си в такос ли? Не мога да чакай. Дай да ме удреш, ако умра, ще си изгубя левела. Ама ти в тези стъклени ли ти си? Не, ама живея просто. Да пасе. Чакай, просто ще сляза по стълбите. Ето. Спарта! Знам. Ендърмен. Върни ми всичко сега. Чакай, бе. Това не е моето, ето ти. Ма не е сериозно, върни ми всичко. Това е. Как? Имаше една железна кепка. Имах много неща. Човек, целият ми инвентар беше пълен. Не само те с работа са. Устай. Добре, да кажем така, хора. Съжалявам, че прекъснах. Поне торчове имах. Имах и торчове. И други работи. Колко торча? Поне 36 ли забравих? Дай да ти видя. Дай да ти видя инвентара. Аз имах 45 торча. Дай да ти видя инвентара просто. Съжалявам, хора, за това, просто... Дай да ти видя инвентара. Ало.
след малко. Той дойде и изведнъж пак просто му е крашнал нета и му крашнал целия Майнкрафт. И затова, за жалост, щяхме да завършим клипа заедно, обаче не се получи. Затова съжалявам. И това беше от мен. Това беше първия клип. Надявам се да ви е харесал. Пишете в коментарите. И довиждане.